Добре дошли при нас в единствената здравна телевизия COD Health. Днес вие ще бъдете мой гост. Много съм щастлива да се срещна с вас. Има много запитвания от болни, свързани с областта в която работите. Искат да се консултират, да получат информация. Добре дошли! Вие също сте добре дошли. Истинско удоволствие да ви посрещна. Общата хирургия е много общо понятие. Можете ли да ни изброите в кои области на общата хирургия оперирате Вие? Общата хирургия се занимава с всички органи на храносмилателната система от устата до ануса. Освен това има ендокринна система тироидни и млечни жлези. Общата хирургия се занимава с всичко това хранопровод, стомах, тънки и дебели черва, колони, накрая анус и ректум. Какви са проблемите? Хемероиди, анални фисури, фистули, пукнатени фануса. Това са болестите, с които се занимаваме. Също така, рак на колона или ректума. Освен това се занимаваме с болести на черния дроб и жлъчката. Сред тях най-разпространени са камъни в жлъчката. Заедно с това, образуване на тумори в далака, болести на далака, болести свързани с панкреаса, тумор на панкреаса, както и лечение на различни заболявания на панкреаса. От кои болести най-много страдат пациентите ви? Забелязах, че в България има много болни с херния. Не знам дали това има нещо общо с географското положение или с нашите гени, но аз съм имала много болни с коремни херни с големи проблеми. Рефлуксът е сред често срещаните заболявания. Лекуваме го чрез ендоскопски процедури. Херниите на стомаха също са често срещано заболяване. По-често при пълните хора. Херниите могат да бъдат пъпни и коремни. Хернии на слаби места в коремните органи. Ликуваме този тип заболявания на коремната кухина и коремните органи. Тяхното лечение е единствено чрез хирургична намеса. Лекуват се чрез хирургична намеса, болният трябва да направи своя избор, в зависимост от възрастта и рисковата група на пациента. Може да се приложи и неоперативно лечение. При някои пациенти се налага. А херниите? При херниите трябва да се направи операция. Ако хернията е ингвинална и пациентът не е в никоя рискова група, хирургичното лечение е много успешно. Пациентът се лекува с минимален риск. Какъв тип хирургична намеса прилагате? Отворени, затворени, лапароскопия ли прилагате? Знам, че работите с роботи. После ще говорим за това. Кой метод е за предпочитане при тези операции? Вече почти не използваме отворения метод на операция при херниите. Преди малко излязох точно от такава операция. Лапароскопична операция на ингвинална херния. Много е комфортно. Изписваме пациента още същия ден. Затова не се предпочита отворения метод на операция. Роботохирургията е много полезен метод и за случаите, когато хернията се намира в трудно достижими места на коремната област. Този тип хирургична намеса е по-скъп заради материалите, които се използват, но е много по-удобен. Лапароскопската техника и роботохирургията са предпочитани за лечение на хернии. Сега бих искала да поговорим за така наречения колоректален рак, или рак на дебелото черво. Знам от литературата, че преди това заболяване се е срещало най-вече при мъжете, но през последните години се забелязва много повече при жени. В България имам такива пациентки и аз ги насочвам към Турция. Защо в нашето съвремие това заболяване стана толкова разпространено и сред жените? Това заболяване става все по-разпространено, Понякога на ден ме търсят по трима болни с това заболяване. Напоследък много често прилагам колоректална хирургия. Както казахте, през последните години това заболяване се наблюдава все повече при младите хора, също така и в двата пола – и при мъжете, и при жените. В миналите години раковите заболявания се срещаха по-често при възрастните хора, тези над 60-70 години. За съжаление, днес все по-млади хора от 20 години нагоре заболяват. Затова допринасят факторите на околната среда, генетичните фактори също. Има връзка също така и с начина на хранене. Постепенно започнахме да се отдалечаваме от естествения начин на хранене. Храним се все повече с полуфабрикати и консерви. Използваме храни с консерванти и отцветители. В миналото се използваха много по-пресни продукти, предимно плодове и зеленчуци. През последните години с индустриализацията се засилиха и добавките в хранителните продукти. Увеличи се потреблението на колбаси. В продуктите се слагат добавки, които увеличават трайността им. Вероятно всичко това е причина за този тип рак, който започна да се проявява при все по-млади хора, а също така и при двата пола. Само с колоноскопия ли може да се установи това заболяване? Може ли да се диагностицира и по друг начин? Трябва да се знае, че колоноскопията е стандартен метод за изследване. Но има случаи, при които не може да се приложи или пациентът категорично отказва. Тогава прилагаме виртуална колоноскопия. Правим на болния компютърно-томографска колоноскопия. На практика няма физическа намеса в тялото на пациента. Така можем да открием тумори и полипи. Слабата страна на този метод е, че ако открием полип или тумор, сме принудени да направим нормалната колоноскопия. Принудени сте да я направите. Другият метод е ендоскопия с капсули. Поставяме малки капсули в устата. И така откриваме полипи или тумори, но веднага след това трябва да приложим класическа колоноскопия. Затова най предпочитания метод е класическата колоноскопия. Да, знам за това. А извинете ме, искам да подчертая, че винаги е за предпочитане да се направи класическа колоноскопия.